приятели! Аз съм Йоана. Аз съм Нелина. И добре дошли отново в моя канал. Аз съм и на гости и днес бяхме до Джъмбо и сега ще ви покажем какво си купихме. По принцип темата беше за училище, но ние не купихме абсолютно всичко. Мисля, че има още няколко неща. Но аз си купих всичко, не знам за Йоана. И даже си купихме и други неща, като тази постелка. За гимнастика, която сега сме седнали на нея. Тя е черна и струва 10 лева, ако някой се чуди. Да, тя показа. Също така от Джъмбо ни дадаха подарък едно листче, където да си записваме програмата. Аз не знам къде съм го пъхнала, но по-късно. Сега ще го... Има много сладки тетрадки. Сега ще го открием и на Нилина и ще се върнем. Ето и на Нилина. Моето малко И отзад пише програмата. Да. Не програмата, ми таблицата. Да. Нейното малко се е намачкало, но няма защото проблем. има много тежки неща и е така просто го сматкаш и го пъхна. Да. Но много Даже има и за събота. Ако някой случайно ходи на училище и в събота, да. трябва да учи за Джъмбо за програма. Давай. Така, сега първа съм аз. Не, сега си, защото аз показах постелката. Купих си едно такова лилаво скрънчи и не знам защо има нещо такова вътре. За да ти се О, държи то да свети. То свети. Да. Така че сега ще го отворя, само да видя къде ни е ножицата. Ако чувате някакви хора, това са баба и дядо, ние сме при тях. Да. Те говорят по-гласно. Сега ще го отворя. Аз другия път ще си взема коледни скрънчета, защото чак на Коледа ще ходим пак. Ще си взема много коледни скрънчета и ще направя повече от тебе. Защото в момента тя има около 10-11, аз имам Не знам как ще 8-9. направим. Няма чак толкова голяма разлика, но просто го стискам. Ще го правим някой друг ден и ще видим. И да, сега само момент. Сега ще се върна. Така, тук ще си сложим буклуците. Ето е ножичката. Ето то даже си момиченцето тук цвет. Да, това баба минава отзад. Да. Така, тук ще си сложат Както вече ви казахме, сме при баба и дядо. Голямата турба. Аз си взех ето това. Това е несесер, който като някакво малко джобче и се отваря, това го дърпате и тук си пъхате каквото си поискате. И после си го смъквате и си го закачавате. Е много компактно, защото защото може да го сложите отстрани някъде или в някакво малко джобче и да събере много нещо. Така, време е за най-дразнещото. Аз имам същото, само че в друг цвят, така, в формата ми в цветовете на дъгата. Това е безцветно. Аз реших да е някакво по-нормално, но също е много готино, защото на мен любимите ми цветове са розово, лилаво, червено и синьо. По принцип и аз исках такова лилаво и си взех едно такова с синьо и бежево и после като се върнахме за едно нещо друго, което Нилина искаше да си вземе, но го нямаше в магазина, видях, че е имало и ето такива, защото точно там, където са лилавите, където Нилина си ги е взела, там имаше много хора и аз не успях да видя и затова от другата страна отидах и си взех някакво като небесно синьо и бежево. Чакай сега, да чуят само един звук. По-смешен. Но обаче това също е много готино, защото е някакво Пишете долу в коментарите кое повече ви харесва, моето или на Нелина. Като сега ще дадем други кадри за това.
Както прецените Трябваше да вие. направиш така. Не така. Няма значение. Давай. И не се, в смисъл няма да се скъса, няма Да, да то е се някакво- изчупи. Да, Някаква не много може да се приятна материя, много е гладко. Някакво е. И красиво. Да, и красиво. И нито не може да се скъса, нито може да се щупи. Някаква такава материя, не знам каква е. Айде, оставай и показвай друго. Така. Сега ще ви покажа моите тетрадки. Това е само част. Взема си малко повече. Готово. Преувеличила е. Ти да видиш миналия път. Миналия път. Значи първата тетрадка е тази, Има на панда, е такава, няма спирала и пише... Какво пише? Всичко, което търси е прегръдка. Да. И ето тук можете да напишете вашето име и по какво е самата тетрадка и нещо друго, каквото си решите. Не знам, после ще пиша с какво. Пише, че има 64 листа. Така. Следващата тетрадка, която е с... която ето тази. Виж, той има и разделение. Вижте. Да, има разделение. Ето е тази тетрадка. За първи и втори срок. Много добре. Тя е много красива. Ето я Аз имах миналата година такава. Може да видите, имах такава абсолютно същата по литература, само че тя е по-голяма. Да, това е моята тетрадка. Добре. Сега. Както виждате, няма спирала, има златни точки. Какво пише на мен? Аз не мога да се Давай. Пише, че има 96 листа. Не, тук какво пише? Пише нещо. Следващата е тази нотна. Всеки е виждал нотна тетрадка. Тук можете да... като стикер. Следващата тетрадка е тази, която е много красива и тя също отгоре има златни точки. Има 96 листа. Тук е бяла и е среден формат. Ма ти трябваше да гледаш дали има, защото сега трябва да се чертаеш полета. Що? Полета трябва да се чертаеш. Защото няма. Няма нищо, Всички имат. Тази тетрадка е с малки квадратчета. Ето, само една съм взела, защото такава ще ми трябва. Следващата е тази с спиралата. Обаче е много готина. Има пак 96 листа. Сега ще ви Абсолютно всички покажа. са с 96. Няма поле. Ето имам. Другата последната тетрадка е тази на сини пеперутки. Нотес пише. Бележки. Бележки. Има 64 листа. И е без спирала. И пак няма полето. И вижте каква има тази страница. И пак няма поле. Естествено. Чакай, сега ще видим коя от тетрадките ми има поле. Математика. Тази не. Тази не. Да, тази има. Да, тази има. Вижда се точно ясно. Да. Тази има, тази няма. Да, има. Така. И тази няма. Явно ще има много полета да чертая, но Йоанна ще ми помогне и мама. Така, сега е ред на моите тетрадки. Имам една нотна, абсолютно същата като на Милина. Така. И тя е такава. Следващата ми тетрадка е ето тази. Тя има полета. Аз съм си ги избирала такива с полета. Аз не, аз гледах И- по-горе картинките. Има Не видовете и квадрат. 60 листа. Ето тази на кученца. 4 Тя миналата кученца. година си взе същите
Да, аз като цяло, защото са ми познати и затова намерих ги там и са на добра цена и затова започнах да грабя. Само минавам и грабя. Тази Аз същото, обаче баба ми много сега тази с 60 листа. Има поле. Тази на емоджита с 60 листа. Сега ще има да чакате 5 години. Това написате неща там, кафелите. Ще видиш. Тази тетрадка с 60 листа. Между другото, Тази това е много тетрадка с 60 листа. Има и още една последна. С 60 листа. Тази с 60 листа. Познайте с колко 60 листа. Давай, Нилина. Сега е моя. Аз даже може да ти помогна с нещо, защото тя бая си я взела наистина. Да. И мога да й помогна когато. Взех си тази гумичка на сладолет. Можеш да я отвориш. Стрелка. Накрая аз нещо да отворя. То и аз. Само едно нещо съм отворя. Искаш ли ти помогна? Не. Ще сня тук. Ето. Ето стрелката. То принципно се маха и тази клечката. Това. Ето това се маха принципно, за да... Чакай малко. Ето от... Като махнете... Така можете да изпразните. Ето го пространство. Ти ако искаш още малко в тяхните лица. Дай на мен. Дай да пробвам. Ето тук се остри като цяло. Да. И после се слага това. Ето. Аз миналата година имах същото, обаче се изгубих някъде. Бюрото ти е буквално. Следващото нещо е ето този пергел, защото Аз имам по-хубав. старият ми се щупи. С молив е моя. Ох, Somebody knows me. Нищо без. сега. Спяла. Никой не иска да те слуша. Всяк се удара в ръб. Добре, Нилена се изправи вече. Реши да се изправи. И пак ще падна. Готово. Да, 5 пъти е така направи. За да го отворя. И това пак се е развалило. Така, ето това. Кое е? Те хората ти видяха пръста. И ми да са видяли. Защо си се махнало, бе? Тъпо нещо. Това беше устата. Вижте. Готово. И направихме пергела. Прави го. Така, ето. Сега е моя. Искам да ви покажа моят тефтер. Така, сега ще го отворя. Така. Покажи се само на хората какво има. Значи, тук Има нещо като щипки. Има химикал. Химикал. Това е където да си пишеш. Тук можеш да си отбелязваш. Това са някакви листчета. Това също са листчета. И да, като цяло това е. Да. Гледай. Взех си едни ето такива кърпички, вътре мокри са, вътре има 20 броя и тук отпред пише момичетата могат да направят всичко. Ние наистина може да не направим всичко. И са много красиви като цяло. Вижте просто разклеят. Това е така. Следващото нещо е ето тези лепенки за училище, когато се удари или някой се удари, да му дам. И са цвети, ето тук ще ви покажа. Изкарай направо едначка, дали може да се види.
Те са такива... Колко са на брой? Вътре Пише 20 броя 20 броя. От всеки вид по 5. Ето вижте, това са едните. Виждат се супер на камерата, виж. Добре. Това са другите. Същите като миналите, само че сини. Тези са жълти. Има ли още нещо? Обаче, да, има още едни. Обаче, да, тези са жълти. Аз искам да ви кажа. Сега докато Има ви ли показвам, ще такива? си ги накъпя. Белички. Чакай да си ги... Да, така ми късвай ги по една. То така ми е по-лесно на мен. Прибирай ги. Прибера. Така. Самбана. Ето, прибираме ги. Мале, тази песен ми се заби в главата. Така. Следващото нещо са ето тези етикети за подвързи и за такива работи. Те са по 10 на брой в пакетче. Аз си взех 3 пакетчета. Е така да имам. Следващото нещо. Ето тези течни бои. Тук има четка, които мога да ги смесвам. Ето тези химикали си взех 3 на брой най-обикновени. Аз си взех ето този голям скицник. Вътре има... Колко листа има? 12 листа. Ето аз ги отворих, докато Нелина ви показва другите неща. Така, аз имам ето тези цветни моливи, които има, да кажем, червено, различни видове. Ето виждате, ето различни видове червено. Аз пък си взех ето тези боички в тубичка, които имат и допълнителна четка. Аз си взех ето тези дебели листове А5. 8 броя. Има различни цветове. Има червено, жълто, розово, бяло, черно, синьо, лилаво и зелено. Това са. Аз пък си взех ето тази много готина кариочка, която обмислям да я сложа на първият учебен ден. Сега ще отворя. Докато Нелина ви покаже други работи. Това е това е скицник с цветни листи. Много е хубав. Има много листи и листите вътре са... Не пише. Аз си взех случайно имаме едни и същи работи. Така. Листовете, сега ще проверя дали пише някъде. Това са моите четки, като тези тук. Ако ви капе тук по четката, тук по сивото, където е сребърното, това тук го попива и няма да ви потече тук, където вие го държите. Последните ми две неща са ето тези много готини папки. Аз не си взех папки, защото имам. Ето тази едната. Ето тази на цветя е другата. Много са готини. И някакво имат се едно усещане. Като ето това са почти. Така, тук имам химикалки. Тези са нормални сини, просто са различни цветове. Тези са цветни. И има лилаво, оранжево, розово, пак лилаво, пак по-светло лилаво, зелено и синьо. Зелено и синьо. Така. Така. Ето тези фломастери на Нелина. Сега ще започна да показвам нейните, които са 24 на брой са. Да, и пак са... Има различни цветове. И пак са като моливите, където има, да кажем, червено, различни видове червено. Така. Да, ще ти покажа. Очаква ви тежката артилерия на ластиците. Взех си едни ето такива ластици, този по-дебел ластик, ето го. Тук има 3 розови и 3 черни наточки. Тези са ластици. Червени,
тъмно-червени, светло-червени и черни. И 2 пакета малко по-малки. Така, да. Следващото нещо са ето тези на Нилина, тези бои, които имат четка, която е избягала някъде. Ето я. Да. Сега ви показвам двете ми лепила. Взех си едно течно и едно сухо, защото понякога това не фаща и просто понякога искам да използвам и такива. Нилина си е взела и ето тези 2 тикса да има, защото тя последно ми иска. Взех си тези две много сладки, много сладки острилки. Една като кот или лава и една човече с розова. Взела си е ето тази палитра, която и аз имам същата, само че вкъщи. Взех си ето този моливник на жена с където Усмивка. да, където усмихнат усмивка и това не знам какво е. Много яко, голямо. Взела си е това, което ето тези, което пише, че това е лепило под формата на пластелин. Да, като пластелин. Това е коректор, който сега ще го отворя, докато Йоана показва следващо. Това са някакви нейни стикери, които не знам за какво ще ползва. И последното нещо Чакай, аз трябва да го покажа. са ето тези Орео бисквитки, Да. които е взела. Така, ето това е. Това е под формата малко на мини химикал. Това тук се натиска, това излиза, после пак се натиска. Това обаче хубаво трябва да се натисне. Вкусно бе. Така, после как се затваря, Йоана? И това го натискаш. А после, за да го затворите, натискате ето това, ето вижте. Ето. Натискате тук долу и ето то се затваря. Така, мисля, че приключихме с всичко. И аз така мисля. Да, с всичко приключихме. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, оставете по един лайк. Се И абонирайте, не забравяйте да отговорите на въпроса и да се абонирате оцените- за канала. Да, и да лайкнете и да напишете кое е по-готино това. Или това. Аз сега ще си подредя всичко, ще си го отворя и... Да, така че, чао!